Съгласно утвърдения правилник за дейността на предприятието, тези позиции нямат никакво отношение към основния предмет на дейност на предприятието спортни имоти. По време на одита е установено, че на тези длъжности още от началото на дейността на предприятието, от 1 януари 2010 година, са назначени лица, които съгласно длъжностните им характеристики са със статут на треньори. Те осъществяват своите трудови задължения в регистрирани на територията на община град Добрич спортни клубове. В несъответствие с действащо законодателство, което регламентира дейността в областта на спорта, по решение на Общинския съвет са планирани утвърждавани средства за възнаграждения, осигуровки и други допълнителни плащания на тези 9 длъжностни лица, чието задължения не са свързани с предмета на дейност на спортни имоти. През целия период на съществуване на предприятието са извършвани разходи за възнаграждения, осигурителни плащания, работно облекло, ваучери за храна и всички тези разходи, съгласно аудиторите и съгласно нормите законовите, представляват реално скрито финансиране на спортните клубове. Предлагаме изменения на правилника с цел постигане на законосъобразност и избягване на противоречия на текстове от наредби и правилници на общината, както и постигане на по-голяма яснота, коректност и публичност и обективност при регулиране на взаимоотношенията, които са свързани с дейността на спортни имоти. Очакваните резултати от приемане на измененията в правилника, достигане на по-голяма яснота, коректност и публичност в взаимоотношенията между администрацията, предприятието спортни имоти и спортните клубове, повишаване качеството на материално-техническо и финансово обезпечаване на общинската спортна програма и дейността на спортните клубове, осъществяване на граждански контрол върху работа на администрацията и предприятието спортни имоти, икономия на публични средства, т.е. разходите за работни заплати, осигурителни вноски и други допълнителни плащания на този персонал. Като председател на спортната комисия, аз съм длъжен да обявя решението на комисията. Обсъждахме тази докладна така доста обстойно и взехме решение единодушно да гласуваме против това решение. Казваме защо? Защото няма никаква яснота, просто общи текстове. Вижда се, че тази докладна лежи върху стратегията, която беше възложена и изработена. От тази стратегия ефекта виждам 43 страници срещу 500 лева на общината и нищо съществено. Така че аз предлагам наистина всички колеги да гласуват против и редно би било да се запазят щата, да се оптимизират действията на хората, които са назначени там, а не да бъркаме длъжности с физически лица. И в двете заседания на комисиите изразих становище, че би следвало първо да видим какви са трудовите договори с тези треньори. Второ, не съответства това, което е подадено по щатно разписание като бройки. Ако говорим за старши експерт спорт, там в старото щатно разписание са 6,5 бройки и главен специалист спорт са 2 бройки, което означава 8,5. Така че смятам, освен това, по отношение на средствата, за които се говори, че ще бъдат икономисани, какво се случва с тези средства, тъй като бюджета за 2016 година така или иначе е приет, което означава, че вече би следвало да мислим за 2017 година. И пак казвам, че тази докладна не само, че е непълна, немотивирана и би следвало да бъде допълнена. Благодаря. Обикновено, когато такава докладна се разглежда от Общински съвет, би трябвало да има някакъв ангажимент на общинската администрация и то не само на думи, а и с административни действия по отношение на перспективата. От тази докладна, освен, че отнемаме 9 или 8,5 щатни бройки от дружеството спортни имоти, аз не виждам какво се случва с дейността, т.е. с масовия спорт. Така или иначе, общината какви намерения има, дали да финансира училищата, да дофинансира училищата по отношение на спортни дейности, които се провеждат в тях, дали след това да пренасочи тези средства към спортните клубове, които да поемат ангажимента на определените спортове, които се развиват там. На следващото заседание на Общинския съвет нас ни предстои отчет за 6-месечието за бюджета и предложение за актуализация на бюджета до края на годината. Така че в това решение ние ще ви предложим къде ще бъдат пренасочени тези средства. Разбира се, в област спорт ще бъде с приоритет. В спортните клубове или училищно подпомагане, това ще го решиме, но
Определено намеренията са да бъдат за финансиране на спорта всички реализирани икономии. Няма никаква пречка всички тези треньори да си бъдат назначени в спортните клубове, в които те така или иначе осъществяват дейността си към момента, при което, разбира се, общината ще да пази своя ангажимент да осигури известно финансиране на тези спортни клубове от реализираната икономия. По кой административен акт се личи, че общината ще дофинансира дейността на клубовете, които в случая развиват дейност в нашето дружество спортни имоти? Колкото разбирам, вие искате ясно изразен ангажимент. Административен ангажимент. Да. Госпожо Димова, вие такъв ангажимент можете ли да дадете? Ангажимент, да. Поемане на ангажимент относно допълнително финансиране на спортните клубове аз мога да поема, но не и за размера на това допълнително финансиране. Тъй като знаете, че разпределението на средства за спорт има свой ред, по който се прави. Така че в момента единственият твърд ангажимент, който мога да поема, е, че ще бъде осигурено до финансиране на спортните клубове, които поемат тези треньори. Госпожо Димова, вие отразите, че това било скрито финансиране. Това не е скрито финансиране, това е чисто явно финансиране и отношение на общината към спорта в този град. А следващото нещо, което искам да ви кажа, че като каква общината ще наложи на който и да е било НПО спортен клуб да назначи определен треньор и ще финансира заплатата. Просто това е абсолютно нездравото предложение и не виждам как вие ще осигурите средства за спорт на който и да е било клуб и ще наложите точно този човек, тази длъжност да бъде там назначена на работа. Просто това аз не го виждам изпълнено. Не е възможно. А защо тогава го давате като основание за прекратяване на тези 9 длъжности, които са и стопани на спортната база в Добрич, която стопанисва община Добрич. Те са и стопани, те са точно методисти, те са експерти по спорт, който не знае, че са чисто треньори. И последно само, след като тези хора са на половин работен ден или на непълен, кой им забранява законово да упражняват и друга професия или същата професия на друго място? За да бъде това причина за прекратяване или за съкращаване на щата. Относно възможността на общината да влияе върху неправителствените организации, естествено, че няма такава възможност. Такъв мотив ли не сме изтъкнали нито в докладната. Това, което казах, беше, че няма пречка спортните клубове да назначат тези треньори при себе си, при което общината ще се опита да компенсира това назначаване по някакъв начин. Но няма, защото това не са общински структури. Госпожо Димова, аз се опитвам да обуя вашите обувки в тази ситуация. Факт е, това, което каза колегата Игнатов, че имаме противоречие във връзка с дейността на общинското предприятие. Но намерили сме така и иначе назад във времето тази формула и хубава лоша работи към настоящия момент. Едно е законосъобразност, друго е целесъобразност и за тази връзка аз искам да кажа, че трябва да се опитваме да бъдем по-гъвкави. Няма как колегите да имат противоположно мнение и да не подкрепят тази докладна във връзка с така както е ситуирана. Още повече, че говорим в средата на финансовата година, още повече, че говорим без някакъв конкретен и ясен ангажимент. Аз също се присъединявам към тяхното мнение и господин председател, тук видях в залата има присъстващи треньори. Така желанието ми е да излъчат един представител, нека да кажат няколко думи. В ученическа спортна школа, сектор, който е на общинско предприятие спортни имоти, аз пристъпих преди точно 3 години и развивам тази спортна дейност. Искам да кажа, че ученическа спортна школа е важна за всяко едно дете, което иска да спортува, да започне първите стъпки с спорт, а след това вече по-нататък той преминава към клуб, но на състезание не може да се участва без да се квалифицира в спортен клуб. Така че тая дейност на ученическа спортна школа според мен е важна и има общини около нас, като Шуменска община в Шумен, в Силистра, в Разград, имат ученическа спортна школа утвърдена и се я пазят, а ние тук създадената школа гледаме със всека ръка да я закрием. И точно това искам да попитам тези деца, които искат да се занимават все още с спорт, как ще ги агитираме по този начин? Като няма точно такава спортна школа, в която да почнат първите стъпки за почване за своя спорт, който да намерят по-нататък своето развитие като състезател и професионално, ако може да бъде. И това искам да кажа, че нашите заплати
това е проблем, нали? Нашите заплати са на минимална работна заплата, не работа на минимална работна заплата. И аз имам вече над 10 години трудов стаж, моята нетна заплата е 390 лева. Ако това е причината, толкова много да се економисат от нашите заплати. Прекратяваме гласуването. Общо гласували съветници 37, за 4, против 18, въздържали се 15. С това докладната не се приема.